Това Ауди стигна от това до това. В днешния епизод ще ви покажем как. Здравейте и добре дошли в канала на Autodetailing Варна и привет на новите абонати, разбира се. Днес при нас е едно Audi A7, което е за корекция на лака в 3 стъпки. Ще видите колко е надраено, как дойде при нас и какво постигнахме. Няма да има керамика, ще има само корекция на лака в 3 стъпки. Корекцията ще се случи на 95% и ще му поставим естествено някаква защита. Който го интересува, който му е интересно, нека да се намести удобно, а ние започваме. Така, приятели, ето го и състоянието на автомобила. Още нищо не сме правили. Подкалниците, джантите, мръсни чеке и има доста смола и мръсотия направо лепни. Много е като шкурка е. Това е от дърветата, много водни капки. Че изпражнения, оли още не. Вижте за какво става на въпрос. Доста е надраскан. Имаме проблеми с лака, в смисъл калник, капак и другия калник. Някъде лакът доста е изтънял, но за това ще говорим в по-късно. Какво ще направим, защото когато започна да мия автомобила, няма да имам много време да приказвам. Първо ще измием джантите, ще видите с какви продукти, подкалниците, всъщност какви продукти, подкалници, борда на гумите ще ги измием с АПЦ, джантите ще ги измием с Iron Remover, ще измием цялата кола след това само с вода, след това ще ползваме АПЦ и накрая естествено ще ползваме и шампуан с пред измиването. Може би ще повторим 2 пъти, за да можем добре да измием автомобила и накрая ще го измием ще ползваме и контактно измиване с шампуан. Доста е зле автомобила. Тези отечки ги имаше и предния път, когато клиентът дойде с що горе, че с автомобил, като казва, че тези отечки са останали. Най-вероятно автомобила не се изплаква и затова е така. Чум с измиването, ето и смолата, как се виждат един ситни точици. Това е от смолата, която е падала от дърветата. Наместете се удобно, ние започваме. Доста ще си поиграем с тази кола, защото има доста работа. Така, набързо да ви покажа и с какво ще започнем. Казахме джантите, ще използваме Rim Cleaner. Между другото, много добър, вече съм го ползвал на няколко коли. Той че е 750 мл, голяма бутилка, значи стига за около 4-5 коли, като чисти брутално, наистина брутално, специално за Iron Remover, за джанти, това е перфектно. Другото, което ще ползваме е Active Foam. Ето го. Като аз вече съм го направил в бутилката за водоструйка и този шампуан е брутален също. Той е киселинен шампуан, между другото. Киселинен шампуан, вижте го добре, защото наистина ми е много добре. Много малко като разход, измил съм няколко коли и вижте, съвсем малко, може би колко коли, 3-4 коли да съм измил с него, да, като наистина работи, като не го препоръчвам този шампуан за автомобили, които имат керамика и така нататък. Ето го, шампуана за керамики, неутрален. Той наистина може да се ползва. Този се пени много здраво наистина и евентуално бък ремувър, ако имаме и бък ремувър, ако имаме насекоми полепнали, боболечки и така нататък, ще ползваме и бък ремувъра. Когато започна да работя, няма да имам много време да обяснявам, но продуктите са брутални, цена, качество супер са. Тези, които искат, могат да влязат в CarBox
bg.com и да разгледат техните продукти. Имат доста богат асортимент и естествено тези, които искат да се възползват от техните продукти, могат да се възползват от нашия промокод за 10% отстъпка. Ще го напишем отдолу за всички, които искат да ползват. По този начин ще помогнете и на нашия канал естествено да се развие, но сега ще видите как работят и самите продукти. Казах, няма да говоря много, когато започвам работа, защото няма как, трябва да се мие. И така, вие гледайте. И другото, което искам да кажа, ето започна да отцветява. Между другото има доста феродови частици, просто джантата е тъмна. Голямо предимство е да се работи с този Iron Remover. Защо? Защото мирише на гроздие или нещо от рода. И тая неприятна миризма, която по принцип е на Iron Remover, не се търпи, тук е доста добре. Това също е предимство. Така че бих работил с този препарат постоянно. И много добре работи, сега ще видите. Така, показвам ми. Цак! Само да фокусира. Брутален, много добре измива. Наистина доста добре измива. И става бързо. Доста натрупани феродови частици. Ето да ви покажа, вижте. Тук, където още не съм почнал, сега ще направя и тази и ще видите за какво става въпрос. Така, включваме се преди контактното измиване с шампуан. Прелоша се свърши и ни гадни мушички дойдоха. Прелоша се свърши, чуйте, много добре работата. Направо сме готови за шампуана. Много добре се справи. Ще да кажа, че съм очарован, но аз му знам резултата, защото съм го ползвал и друг път. Сега пристъпваме към шампуана. Казах, киселинене, когато измиваме автомобил основно и няма керамични покрития, вакси и така нататък, този шампуан е убиец. В кофа ще сипем по принцип 25-30 мл при много замърсени автомобили. Може да се ползва и 50 мл в 10 литра вода, но според мен няма смисъл. Ще ползваме някъде около 30 мл да речем, защото прелоша се справи страхотно. Затова сипваме тук. Опа. Така.
страхотна пяна. Сега тук ще използваме метода с микрофибъра. Между другото, ето го микрофибъра, слагаме го вътре, понеже съм с една ръка. Ще ползвам и бутилката да напръскам цялата кола с шампуан. Естествено може направо с кофата, но понеже има възможност, ще напръскам абсолютно целият автомобил с шампуан и след това ще започна да разтърквам с микрофибъра. Защо ползвам микрофибър? Защото високия фибър много детайлери го използват, не само в България, но и по света. Сега, който иска, може да си купи и скъпа ръкавица, но за мен това е малко повече реклама. 2 кофи и така нататък. Ето чиста вода. Микрофибъра има 4 страни с високия профил. Просто обръщаме страните и работата е абсолютно една и съща. Ако колата е доста мръсна, може да сложите и 2 микрофибъра и реално ще имате 8 страни да ползвате, но според мен един микрофибър при добре измита кола е достатъчен. Започваме се. Така, приятели, колата е измита. Колегата даже се възикаме с него, че той, клиента, не е виждал така измита и добре изглеждаща колата. Доста време, няма да ви казвам колко време отнема да се измие добре автомобила, но се получи добре и наистина много препаратите се струват. Между другото и когато се измие с такива препарати, автомобилът изглежда по този начин по-дълго време заради инхибиторите, които са в самите препарати. Страшна работа и сега го виждате така добре изглеждаш, но като го вкараме вътре ще видите колко е надран, но това ще се случи утре, защото взе се мръква. Сега ще го вкараме вътре и утре продължаваме, като за вас ще бъде след секунда. И така, приятели, дойде време да огледаме заедно колата. Сега изглеждаше добре, както ви казах, но сега като се приближим ще видите колко ето на тази лампа, която е на тавана. Вижте колко е мътен лака. Другото, което е ударите от камъчета, които са много и за съжаление предна броня, капак, калници са доста очукани и тук ще тампонираме, но не можем да тампонираме всяка една точка, за съжаление. По-големите, защото иначе ще стане още по-грозно. Какъв е другия проблем? На този калник, на другия и на предния капак имаме места, където лакът е доста изтънял и ще видим доколко можем да отстраним дръскотините. Ще мерим с дебеломера колко отнемаме, за да бъде безопасно. Тук насам, като мерихме лака, е добре, но си има доста забележки, като съответно има и много прави дръскотини. Явно лака да ви покажа. Таван,
И тук също лакът е доста изтънял, като го мерихме с клиента. Прави дълбоки дръскотини, има доста. Между другото, това по принцип не е кой знае какъв проблем. Това са следи от миене, които ще се коригират. Ето тук имаме една дълбока дръскотина. Тук също имаме една дълбока дръскотина. Има си ги. Но това е положението. Сега, другото, което искам да кажа, че все още не сме готови да започваме с корекцията на лака. Първо ще клеваме автомобила, защото видяхте, добре го измихме с шампуани, прелоши и така нататък, но трябва и да го клеваме, за да може да се получи по-качествена корекция, защото частиците, които са полепнали твърдите, като битум асфалт, периодови частици, ще попаднат в диска и допълнително ще нараняваме лака и по този начин няма как да се случи качествена корекция. Затова първо ще го клеваме и след това го започваме, обезмасляваме го и го започваме. Така, след като сме готови с клеването, колата също е и обезмаслена. Най-накрая започваме, но искам да кажа, вижте колко време отнема едно измиване, едно клеване и едно обезмасляване, за да се подготви автомобила за една качествена корекция. Доста често се обаждат клиенти, ако я донеса днеска до вечерта, ще мога ли да се взема. Ами то стана обяд, а ние сме измили. Да, аз лично не мога да направя такъв автомобил и да го направя както трябва. Голям е, сега имаме облепени и така нататък, така че не е сериозно за един ден да ви го измия и да ви го издам пак чист и всичко да е точно. Няма как да стане. Сега какво ме притеснява? Тук лакът е доста изтънен и естествено колата е боядисвана. Този детайл, капака, другият скалник също. Но забелязвам тук, виждате ли, това е от пастиране. Ето. Тук е останала паста. Най-вероятно при този клиент не е правено нищо, но може да е имало някакви особености. И ето го буклучето тук. Не се вижда обаче май. Ето тук също има буклучета при боядисване детайла и може би имал някаква интервенция и тук има просто точки, полета, където лакът е по-тънък. Притесняваме това, затова ще почна и от тук, от този калник.
да видим доколко ще можем да направим корекция. Същото е с капака. Започвам аз, а вие останете с нас до края. И така, да ви покажа набързо за какво става на въпрос. Момент само. Така. 157. 141. Обаче тук 123 момент, някъде 101, 126, 112, 100, 155, 102, 123, 164, 105, 166. Доста големи разлики. Имаше места, където беше точно е тук. Не знам дали ще мога да го хвана. Имаше 91. Това може да е отмерено, което тук е 146. Тук е 111. 151. 107. 187. Може би от китосване. 109. 109. Реално тук има доста аномалии, които ме притесняват и затова тук трябва да сме по-внимателни. Другото, което е тук какво съм постигнал с две минавания. Момент само да завърша. Тук, където все още не сме минавали калника, и тук имаме хейс естествено, но той е нормален, но това ще бъде. Повече няма да го бутаме. Естествено, когато минем с полиша, това ще се изчисти. Вижте тук, къде има дивички кръгли, това е от дебеломера. Виждате ли? Ето. Точно на мястото на лампата. От лявата страна на лампата. Това е от дебеломера. И ето тук също, вижте, където съм мерил, има и ни кръгчета, но те ще се изчистят и имаме лек хейс. И тук, където не сме минавали, значи долу-горе с две минавания работите ще се получат, като естествено можем да натиснем още малко там, където има дръскотинки. Прави, дълбоки, но така продължавам и напред. И така, след като съм приключил с този калник, между другото ще отида и на другия калник, капака и това, което ме притеснява назад след това, да ви покажа и с неговите несъвършенства, естествено, с режеща паста, какво постигам
ето го единият дефект, мисъл дълбока дръскотина. Тук имаше една малка, да, ето е. Не хваща камерата, но е доста дълбока. Но долу-горе това се постига. Има много малък фейс, който той ще се обере с полирането. Ще има и трета стъпка, естествено, за тази кола, за да има максимално добър блясък колата. Няма да има керамика, за съжаление, и не е необходимо и да се изтънява лакът максимално много. Така, ето го и положението на вратата, където все още не съм започнал, но смятам, че се получава. Това е, което постигам. Естествено, има забележки, има дръскотинки. Сега тук има дръскотинки, които просто не съм ги обработил, не че са дълбоки, но когато започна да работя тук, виждате ли, ще ги обработя. Но в общи линии това е, което се получава. Казахме тук за ударите от камъчета да не говорим, но това е, което можем да постигнем с първата стъпка. И продължаваме напред. Смятам, че ще се получи добре. Не знам визията на калника спрямо неподходяща светлината, може би осветлението пречи, но с първа стъпка доста добре се получава. Не го фаща камерата, както и да е, но накрая ще стане гръм. За съжаление, дефектите, които са тук, има детайли, които, за да стане както трябва, е нужен бояджия. Но това, което аз мога да направя, ще го направя. Ето го и другият калник, който ще обработим сега. След това и капака. Капака е доста зле, меко казано, но каквото е такова, продължавам напред. А вие останете с нас. Който иска, може да се абонира за нашия YouTube канал и нашата Facebook страница, където пускаме едни и същи видеа и в YouTube и в Facebook. Много отдавна не сме пускали, просто поради смяна на локация и така нататък, но сега тепърва започваме да правим видеа. Дълги, естествено в TikTok имаме и кратки, но тук по-скоро показваме нашата работа. Въобще не ме притеснява да показвам това, което правя, как го правя и какво постигам. Така че има доста интересни видеа и назад, който иска може да ги разгледа, ако не ги е гледал. И така, приятели, само да ви покажа докъде съм стигнал. Този калник също е готов. Ето какво постигнахме, като имате предвид какво е състоянието тук и тук. Сега ако ви кажа, че няма забележки, има естествено, но повече от това не можем да направим, няма смисъл да се отнема повече лак. Автомобилът изглежда добре. Сега, по принцип корекцията е на 95%, със сигурност се е случила. Вижте колко дръскотини има тук. Тук сега, че останала някоя друга дръскотина, ето е тук има една, но тя е доста дълбока, няма как да излезе, така нататък. И капака. Двата детайла, които ме притесняваха, отминаха. Реших си моя проблем и тук капака започнах го, като тази част в средата вече е готова с корекцията на лака. Първата стъпка, това, което имаме и това, което се получава. Също на 95% дръскотините са отстранени със сигурност. И така, продължавам аз.
напред. Между другото, само да ви покажа, всеки момент чакаме да дойде клиента. Това черок е за интериорно почистване. Само за интериорно почистване, няма корекция на лака, но сме го измили, джантите сме му измили добре, както виждате. Поставили сме му защита, естествено мултрайна, тя е от нас, външното измиване от нас, в смисъл не е към цената, но винаги когато интериорното почистване е пълно. Автомобила идва от Америка, но знаете от Америка автомобилите колко са мръсни. Нямаме видео как е, нямахме намерение да го показваме, но все пак да покажем и нашата работа. Ето го как се е получил след това. Има си своите забележки, на кожата има надиране и така нататък, но като цяло сигурен съм, че клиента ще бъде доволен от това, което се е получило. Като какво ще да кажа? Да, тук седалките не са махани. Има и опция за махане на седалки, зависи клиентът както ще пожелае. Тук отзад беше доста мръсно. И така, просто да ви покажем как се е получил автомобила. Тези седалки просто ги надигнахме развихме болтовите долу и ги дигнахме, защото отдолу наистина си беше доста мръсничко. И най-проблемната част, естествено шофьорската, но и тук се получи, имаше дъвка там до педала, но се изчисти и тя. И като цяло абсолютно всичко е подхранено. Дори както виждате и това оплътнение е подхранено, кожата е подхранена, има дресинг абсолютно навсякъде, на пластмаса, на винил, абсолютно всичко. И чакаме клиента да дойде да се вземе всеки момент до 5-10 минутки. Ще дойде, да се надяваме, че и той ще е доволен. А аз продължавам с аудиото. Бавно се случват работите, между другото, за съжаление, но въпросът е да става както трябва. Не правя, казах, автомобили за един ден, този лично, точно този няма и как да стане, но вижте колко е мътен лака там и тук. Доста добре се получава, продължавам аз, вие останете с нас до края. Важен е крайният резултат, естествено, и най-важното клиентът какви ще му бъдат реакциите, но смятам, че за сега се получава. Казах, че ще има и още две стъпки, полиране и финиш, който да придаде максимално блясък. Все още няма визия автомобила, трябва поне да го мина изцяло от едната страна и за да получи някакъв по-друг вид. Работя на части, както казах, притесняват ме капак, двата калника. Нека да приключа и с капака и продължавам нататък. Мисля, че там няма да има такива изненади. Тук просто ме притеснява дебелината на лака. Продължавам. Така, ами да ви покажа набързо какво съм постигнал и продължавам, че лакът е твърд и много бавно върви, но момент само да се приближа. Това е вратата, която сега започвам. Това е вратата, която вече съм направил. Сега ще малко по-добре. Така, и ето го. Тук отгоре също вече съм готов, като започвам тук. Тук вече съм готов, но сега започвам тук, бавно върви, лакът е твърд, но се получава и
това ме радва, нищо повече. Колата започва да придобива добър вид, но може би като изкараме целият борд, тогава ще ви я покажа. За сега няма как да ви покажа, защото не може да се види. Трябва целият борд да мине и така, но получава се доста добре и съм доволен. При условие, че има още 2 стъпки, ще лъсне доста добре. Ами продължавам аз нататък. Пиано лака също трябва да го правим, но всичко едно по едно. Продължавам аз. И така, приятели, започвам да полирам автомобила. Най-после голямо рязане. Ще използвам Sonax Perfect Finish и синя гъба, защото видях, че с червената на капака пробвах хейса, който не излиза достатъчно, а с синята се справя. Затова ще ползвам синя гъба на ShineMate и Sonax Perfect Finish. Започвам, че трябва да обикалям цялата и след това ще трябва да минавам и трета стъпка. Започвам. Така, приятели, забравих да ви кажа, че на стоповете ще има и защитно фолио. Леко ще го затъмним. Не ви казах, защото до последно беше спорно. Клиента се чудеше дали да го слага или не. При нас е колегата от Black Sea Detailing. По принцип ползваме неговите услуги, когато има фолио. С идеята, примерно, ако автомобила дойде тук за интериорно пастиране, керамика и клиентът иска фолио, да не се разкарваме, всичко да бъде заедно и да си вземе колата, да няма излишни нерви. И така, останете с нас до края, за да видите крайния ефект. Така, ето ги стоповите завършени. Бях малко скептичен, но наистина става брутално. Наистина. Ще видите навънка. Много малко не остава. Между другото и третата стъпка е готова. Сега колегата, като приключи, защото трябва да махне там фолиото на стъклата, ще нанесем един силант, който ще ви го представя. Нов продукт. Става и за любители. Наистина е много добре. Вече съм го пробвал на няколко коли. Така че останете с нас до края. И така, приятели, колата е готова. Направена е в 3 стъпки. За съжаление няма да има керамика. Клиентът не желае никаква защита, но дори така да бъде, винаги трябва да се постави някаква защита. Дори тя по-краткотрайна, трябва да има някаква защита. Затова ще поставим на клиента керамичен силант. Отново от същият бранд на Autograph Detailing керамичен силант. Вече съм го ползвал на 2 коли. Много добър блясък, много лесно се нанася. Когато е Quick Detailer, естествено, много лесно се нанася, но има някои керамични силанти, които при нанасене оставят дири и така нататък. Докато тук работите се случват много по-лесно. Всеки любител може да използва този силант, защото апликацията е много лесна. Сафир, така се казва продукта. Много лесно, както казах, се нанася. Има добро водоотблъскване, предава дълбочина на цвета и другото, което е напипване става много гладка. Нанасянето става или с директно пръскане, но аз препоръчвам лично,
това не се случва на кърпата. Пръскаме 2 пъти и просто разнасяме. И с другото микрофибърче започваме да полираме съвсем леко. То дори започва да става много гладка. И хоп, вуаля! Това е. Сега ще ви покажа някъде на лампата. Няма следи, незабърсано и така нататък. Общо взето това е, като както отначало казах и с другите продукти, може да влезете в сайта и да поръчате всеки един продукт от гамата, като се възползвате от нашия промокод, който ще бъде изписан по-долу. По този начин ще ползвате 10% отстъпка и съответно ще помогнете на нашия канал да се развие. И другото, което забравих да спомена, каква издържливост има. 2-3 месеца му е издържливостта. Сега, ако се обезмасли добре и се постави както в случая, издържливостта му ще бъде по-голяма, но да речем 2-3 месеца има издържливост. Като една такава бутилка 750 мл е не както повечето 500 мл. Ще ви стигне за повече от година за любители, които искат да го ползват. Пак казвам, влизате в сайта carboxbg.com и може да видите абсолютно всички продукти, които са на разположение. И така, приятели, видеото е към своят край. Постигнахме това, което искахме. Клиентът също е доволен. Сега ще видите аудито. Доста време ни отне наистина. Корекцията на лака. Сега някой ще каже, нали, не е толкова надрамо, но имаше детайли, които много трудно се обработват, особено долу и така нататък. Но все пак се получи, поставихме му някаква защита. Сега ще го видите, държа да го видите навън, защото тук не обичам да показвам каквото и да е било на изкуствена светлина. На дневна светлина ще го видите, получи се наистина уникално. Тези, които искат да се абонират за нашия канал и за нашата Facebook страница, могат да го направят. Ако смятате, че сме заслужили един лайк, моля, дайте го, това ще помогне на нашия канал да се развие. От екипа на Auto Detailing Варна, чао и до нови срещи. Благодаря ви!